Уважаеми зрители и мили деца, приключи финалния кръг от Миникап 2014. Пак трябва да благодарим на домакините Света София, игрището, ФНБ-то, за сандвичите. Не знам дали бяха хубави. Да. Сигурно са най-добрите. И започваме награждаването. Който е играл добре, печели. Който не, не. Така. Възрастова група 6-8 годишни. Нет класирането днеска. На трето място е Йордан Янакин. Браво! Браво на времето. Аз пък съм четвърти. От пети в цялото класирано всичките. Деца съм пети. Парна. Три. И два кикса. Да. За малко да направя бързи. На второ място, нет класиране за днескашния кръг, Ян Карамфилов. Браво, Ян! Добре, Кристина. Гледай, Ян, чакай. Той да снимка сега. Той до тапи, я да Не ви е платил нищо. За сега. Слиза от кадър. Айде. Първоначално искаш. И на първо място с много добра игра, Филип Китов. Честита, Филип, е много добра игра. Чакай за сега. Чакай. Семко, върни се и ти. Ще трябва да го върна. Позирайте с децата, защото само иначе се въртите. Днеска си купих ръкавица. Първо място за днескашния кръг печели Филип Китов. Това медала. Това е маркер за топки. Пак снимчица. Сега ще трябва да го върнеш за голямата награда. Да, след малко. Медал ли? Не, за купа. Възрастова група 9-11 години. На трето място, нет класиране с 43 точки, Кристина Бушева. Тема червона усмивка. 42. Упс. Сори. На второ място, нет класиране, Цанко Танев. Айде снимка. И на първо място, нет класиране с 45 точки, Кристиан Цветанов. Браво, Кристо. Нова надежда. Сега ще му резнем хендикапа и вече няма да има чувство. Това беше добро. Грос класиране в днескашния ден печели Цанко Танев. Цанко, колко медала събра? Два. Горил ли си? Килограми. Стой ги мерят килограми. Я да си. Дай чисто злато, нали? Възрастова група 12-14 годишни. На трето място с 17 точки Никола Аврамова. Често получаваш награди вече, да? Второ място, нет класиране с 33 точки Мартин Скокански. И първо място в нет класирането с 38 точки Магдалена Борисова.
се. Грос класирането, днескашния ден с кръга печели Марти Скокански. Добра игра си направила. Да ги отцепяваш, да не ги оставаш така отцепени. Да, ще на тебе. То са при груз.